затянутая рана. Стотици хиляди души бягат от родните си места. Какво виждаме? Евакуация от природна стихия или търсене на спасение от война? Същността е една – да се спасят от станалото твърде опасно място. Гибелно поради някакъв конфликт, от какъвто и да е вид. Религиозен, етнически, териториален, завоевателен, терористичен, природен или поради техногенна катастрофа. Става дума за не по-малко опасен и коварен конфликт между човек и техника, прокудил тези хора след 26 април 1986 година от Припят и района, след експлозията на атомната електростанция в Чернобил, днешна Украйна. Злополучната централа носи името на Владимир Илич Ленин. Датата на катастрофата се смята и за официално начало на активното разпадане на Съветския съюз, а инцидентът дава обективна картина на случващото се в загиващата система. В град Припят тайната за катастрофата е запазена дни след нея. В един момент събраха и евакуираха за по-малко от 3 часа 43 000 души. Това бе само първата вълна. Бедствието се разширява. От разрушение четвърти блок на електроцентралата с радиация се заразяват обширни райони. От Украйна са евакуирани 116 000 души от 94 селища. Зоната на поражение е с площ по-голяма от руската столица Москва. От Беларус тръгват 22 000 души от 92 селища. Най-малко са от руската Брянска област – стотици. Засегнатата територия е разделена на различни по мащаб пояси на заразяване. 30-километровата площ център АЕЦ е наречена зона на отчуждаване и вероятно стотици години там няма нормално да живее човек. Значителна част и от света бе замърсена с изхвърлена при катастрофата радиация. След 30 години това вече се забравя. Украинската електрофолк група онука с последната си песен 1986 даде началото на поредицата от международните прояви за отбелязване на кръглата годишнина. Проблемът за Чернобил е открит и актуален и за певицата Ната Жищенко започва с няколко стиха, написани на стената на напуснат дом в Чернобилската зона. Една от причините за толкова насоченото към темата внимание е, че баща ми бе един от ликвидаторите на последиците от аварията на атомната електроцентрала. Даже дипломната ми работа в института бе посветена на влиянието на Чернобилската катастрофа върху културата в района. Колкото порасвах, толкова по-значимо ставаше за мен това събитие. Редовно ходя в зоната на отчуждаване, винаги ми дава храна за размисъл. Какво излезе от гърлото на разрушилия се реактор, бълвал смъртоносен дим на височина над километър 10 дни до 6 май 1986 почти по целия свят? Не е известно колко горивна маса е останала в самия реактор. За изхвърлена при експлозиите и запалила се смъртоносна смес се прогнозира да е с тегло между 8 и 50 тона. Отобщо намирал се в реактора около 200 тона уран и 1200 тона графит. Радиацията стига до Кавказ и Средна Азия, Сибир, Китай и Япония, Съединените щати. Покрива обширни райони от Северна и Южна Европа. Катастрофата с времето довежда до висока смъртност, предимно от рак в няколко страни, унищожаване на флора и фауна, радиоактивно замърсяване на води, въздух, почви и пасища, което ще проявява вредни ефекти десетилетия наред. Сложните метеоусловия скупчват отровата на обширни петна според валежите. Така бе и в България, където, пазейки свято интернационален дълг,
Ръководителите на Народната република се снишиха и укриха случилото се, както и Москва в първите денонощия. Чернобил стана мярка за морала на ръководството, а и за цялото тоталитарно минало. Показало се малодушно, диктаторско, алчно, себично и егоистично, далеч от всякакви идеали, особено хуманни и социални. За вододел се получи, по ирония на съдбата, празника на труда, 1 май, когато над манифестации се изсипа тежък радиоактивен дъжд, а те не бяха отменени. Ден, на който при хуманно общество, след предупреждение, трябваше да се стоим у дома, да затворим прозорците, да сложим мокър парцал с оцет на входната врата, а децата да не ходят на училище поне седмица, докато опасността спадне. Больше не услышится детский смех во дворах, больше не будет протекать жизнь на улицах. Судьбы многих людей изменило одно мгновение. Прежнее население стало зоной отчуждения. Город, покинутый людьми, затерян временем. Все изменится, застыла жизнь мгновением. Пронзительная тишина пройдет сквозь стены пустых зданий. Мрачная пустота наполнится рядом. Основната част от радиационните елементи падна около корпуса на избухналия и разрушен атомен реактор, където стойностите на радиацията достигнаха превишаване от хиляди и десетки хиляди пъти. При изхвърлянето са регистрирани 23 радионуклида, форма на нестабилни излъчващи елементи, като цезий с разпад месеци, като йод-131 с разпад 8 денонощия, но и най-опасен, влизащ бързо в организма с храната, като дългоживеещите изотопи на стронций-90 и цезий-137 с полуразпад около 30 години, а изотопите на плутония съществуват хиляди години. Прежнее население стало зоной отчуждения. Больше не услышится детский смех во дворах. Больше не будет протекать жизнь на улицах. По различни данни от катастрофата с висока доза са облъчени общо 20 милиона души. Десетки хиляди умират по-късно. Точни данни няма. Фигурират възможно от 50 хиляди до 600 хиляди. Най-силно пострада районът около авариралия блок. Дори дърветата там промениха цвета си. Количеством погибших людей и в душе увечий нечем защититься от опасной радиации. Трагедия нанесла рану не только нашей нации. Повсюду пронеслось известие, что случилась беда, ничего не изменить. В мертвом городе тишина. Больше не. Причините за катастрофата, определена като най-голямата ядрена и техногенна досега, са комплексни. Повечето типични за съветската система от сбъркана конструкция на реактор, съветска самонадеяност и рискова техника до битка за постове, награди и растеж по партийна линия. И загърване на безопасността заради кариера. Конструкцията на реакторите РБМК, реактор с голяма мощност, канален, е такава, че дава повече плутоний, което в условията на студена война и желязна завеса е добре за оръжейната съветска промишленост. Значи ще има повече ядрени бомби за надпреварата с Запада за ядреното унищожение на света. Но при малка мощност реакторът става трудно управляем, което и конструкторите дори не подозирали. Съществена отлика е и че мощността се контролира с графитни пръти. Когато се вдигнат, реакторът увеличава мощността си или се разгонва, казано по-руски, и обратно. На Чернобилския реактор катастрофата започва с експеримент, станал задължителен в условията на студена война. Съветското министерство на атомната енергетика изисква изпробване на устойчивостта при екстремни обстоятелства. Няколко години по-рано израелска ракета удря иракска атомна централа, която има същия тип РБМК реактор. Точно преди съдбоносния взрив в Чернобилската централа се имитира авария в електросистемата, при която реакторът и неговото управление не получават ток отвън.
Това се прави неграмотно и при стрес, като в крайна сметка довежда до катастрофата. При намаляване на мощността реакторът става нестабилен и се разгрява над допустимите нива. Става свръхкритичен и неуправляем, с огромна мощност. Спиращите неутронните графитни пръти се изкривяват и разрушават, без да излязат от каналите си, и разгрялото се гориво влиза в контакт с водата, след което следва мощен парогазов взрив. Последствие експлодира и водородна смес. Виновниците са ясни, има осъдени, а Съветският съюз се разпадна. Реакторът не бе победен, но системата бе победена. Не реакторите, а хората грешат. Думите приписват на един от отговорниците за случилото се, Анатолий Дятлов, който години след катастрофата резюмира. Был негодным к експлоатации. Реакторът бе негоден за експлоатация по вина на Института за ядрена енергия. С такъв букет от несъответствие към изискванията на нормативните документи експлозията му бе неизбежна, а той вървеше към нея с премерена войнишка стъпка. Требования нормативных документов, взрыв его был неизбежен. Според докладите на Международната група за ядрена безопасност, главен виновник за катастрофата са процедурните нарушения и ниската култура на безопасност. Ключовото нарушение е лошата комуникация между операторите и служителите по безопасността. Това е човешкият фактор. А друга причина за катастрофата вече е слабото изпълнение на самия реактор. При експлозията в четвърти блок 1200 тона тежкия капак на реактора е изхвърлен навън. Сградата е частично разрушена. Графитът се запалва, пламва и покривът на съседния корпус. След като реакторът гръмва, действията са като при война. 31 дежурни пожарникари се хвърлят да гасят почти с голи ръце. Никой не оцелява. При какви условия са работили е достатъчно да отидем на едно потайно място в град Припят. Подземието на болница номер 126, където радиацията и сега е чудовищна, почти като в тлеещия реактор. И откъде се е взела? От дрехите и оборудването на първите ликвидатори, пожарникарите, които били доставени от реактора и събличани там, преди да бъдат изпратени в специална московска болница. Никой първоначално не разбрал мащабите на катастрофата. 31 са официалните данни за смъртните случаи на персонал в първите часове. Другите са след дни, месеци, години, десетилетия, неизвестно колко. След пожарникарите идва армията и предимно мобилизирани в запаса бивши военни. Стотици хиляди минават през района. Най-много са смъртните случаи, последствие сред тях. Те работят на смяна, понякога за секунди или минута на най-опасните места. Изхвърлените наоколо графити и уран в смъртоносното априлско зазоряване трябва да се съберат и заровят. Поне, което може. Най-опасната част от радиоактивните отломки са събрани в сградата на реактора спешно от ликвидатори, с тежки защитни костюми, всеки от които може да чисти само определени секунди или минута заради невероятната радиация. Дори и филмите от катастрофата носят следи от радиация с проблясъци. Тогава се снимаше на филмова лента, нямаше цифрови камери. Първите снимки, макар и леко осветени, оказаха неоценима роля за предотвратяване на разрастването на бедствието. Военните са на невъзможни места, защото мащабите на случилото се вече се проясняват. Трябва и да се избегне нова парна експлозия. Трябва да се пресушат двата басейна с вода под реактора, инжектиране и течен азот, за което помагат мобилизирани миньори, пробили тунели под реактора в невероятно кратки срокове. Оказва се, че шлюзовете на басейна са заклинили. 3 доброволци се гмуркат, отварят ги, а по-късно заболяват от лъчева болест и умират.
Пожарът в реактор номер 4 се потушава основно от хеликоптери. Това е последната снимка от гибелта на една от машините и нейния екипаж. Ударила се нелепо в стрела на кран. В реактора са хвърлени над 5000 тона пясък, олово, глина, абсорбираща неутронни борна киселина. Казалось впереди ее рассветы, реки, тропы, свою войну не обойти. И этой битвой стал Чернобыль. И вдруг на части раскололось небо. Рижевата гора е една от забележителностите на радиацията, отсветила дърветата в лилаво и рижево-червено, тъй като поели най-много от разпръснатия прах от пожара. Според местни разкази нощем, някои от тях дори светели призрачно. Дълга история има и за призрачния влак, който не само нощем се движи из обектите, и за когото се говори, че понякога около него се чува хорска глъч, спомени от по-добри времена преди катастрофата. Обстановката се поуспокои с напредването на строежа на саркофага, съоръжението, което на първо време трябваше да пази разрушения реактор. Той го покри, но годността му бе до 2006 година. За размаха на спасителните операции може да се съди днес по струпаната изоставена техника край село Разсоха. Огромното гробище на техника е най-замърсеното с радиация, открито място днес. Също така Разсоха е и популярна дестинация за екстремен туризъм. Не се очудуйте. Около 20 000 туристи годишно от цял свят преминават през зоната, за да видят с очите си останките от Чернобил. В района работи 15 000 персонал, а в село Опачичи Мария Петривна е една от няколко стотинте възрастни хора, решили да се върнат въпреки забраната. И никой вече не може да ги изсели. Разказа за домакинството и малкото и натурално стопанство завършва с уговорка. Бабата трябва да работи, за да живее деца. 2 месеца здраво трябва да се крепя. Защо ли? Защото ще навърша тогава 85 години. Няколко пъти в годината при нея идват роднини. На територията действа строга пропускателна система. Нарушителите се глобяват. Особено тежко се действа срещу всеки, взел си някакъв сувенир от района. Винаги е радиоактивен. В деня на катастрофата и при задушница в зоната се допускат и деца, но под родителска опека. За зоната работи и църква Свято-Илинската. Затворена на времето, а след това по искане на обслужващи, останалото от АЕЦ отново отворена. Първоначално само вратата, за да влезе всеки пожелал, а след това започнали и служби. А новопостроеният храм в комплекса пък е в памет на трагичните събития от 26 април. Мястото се благоустроява с доброволен труд. Мы все с большой ответственностью подходим к этому. Подхождаме с голяма отговорност. Това е нашата история, трябва да я пазим. Количеството дошли хора показват, че това наистина е важно за града и за нас, атомните работници. Это действительно важно. Храмът е въздигнат за 25 000-ният град Славутич, който не помни катастрофата, но е тясно свързан, защото е създаден с указ на 2 октомври 1986 година за постоянно настаняване на пострадалите и изселени чернобилци. Макар и с закъснение, през 2017 година е времето за приключване на огромен нов саркофаг, но наречен вече по-благозвучно – арка. Защитното съоръжение с потресаващи размери покрива старото и всичките 4 блока на спряната станция. Височина 108 метра, дължина 150, широчина 257. Тежкото 29 000 тона съоръжение, изграждано с европейска подкрепа, е със срок на годност 1 век. Животът постепенно се завръща, но опасността остава. Край останките от станцията има 800 временни радиоактивни хранилища. В саркофага и реактора има неизвестно количество уран и графит, може и около 200 тона. И получилата се от горенето и разпадането 30 тона фина прах, богата с трансуранови елементи. Част от ядреното гориво от самия реактор успя да пробие дъното му и да застине под него в стабилен минерал, получил дори името Чернобилитон.
Но природните стихии биха могли да вдигнат отново значителна част от заразената прах във въздуха. Старото укритие трябва да се демонтира и да се извлече радиоактивната маса. Има насока какво да се прави, но за сега няма технология как да стане това. Вътре в реактора е като в черна кутия, затворила се след едно смъртоносно пролетно зазоряване през 1986 година. След покриване с арката трябва да се установи какво и къде е останало от горивото, графита, стопилката. Украйна трябва да организира търг за неутрализирането им. Специфична и опасна работа. Главната бариера за сигурността обаче остава третата – 30-километровата забранена зона на отчуждение, създадена около катастрофиралата централа. Зона, която е и ще остане в известен смисъл особен резерват. Може би до края на света или, както оценява украинското правителство, поне 20 000 години там няма да има условия за нормален живот. Аз съм Сергей Матеев. Песента на Валентин Фирсов «Чернобил, незараснала рана» се посвещава на 30 годишнината от трагедията. Посвещава се на паметта на тези хора, които загинаха по време на катастрофата и при ликвидирането на нейните последици. Не пожелаешь никому судьбы, что выпала однажды, что было послано ему. Пусть это не случится дважды, а жизнь казалась впереди. Ее рассветы, реки, тропы, свою войну не обойти. И этой битвой стал Чернобыль. И вдруг на части раскололось небо, и вы ушли от нас так слишком рано. Пусть знает каждый, даже кто там не был, Чернобыль не затянутая рана. Прошли смертельные лучи сквозь сердце, сквозь любовь и душу. Давай сегодня помолчим, ведь много слов уже не нужно. Давай нальем и вспомним тех, кто страх поставил на колени, кто победил однажды смерть, дав жизнь для многих поколений.